Господин Панев, кажете нещо на емоции, приемате поредното си завръщане като треньор. Първият въпрос – емоции. Няма емоциите. Бяха преди обед, когато гласувах за правителство, за кметове. Знаете, че не съм от днес или от вчера в този клуб. Наскоро си казах моето мнение в музея. И виждате, че след 2-3 дена в тренерски коридор, поканата на ръководството на ЦСКА, приеха. Договорът не е подписан, но до утре ще бъде подписан. Знаете, винаги предшествениците, треньорите, които се трябват, отношенията трябва да бъдат истински. Това е един отбор от европейска класа, от световна, както знаете, ведущите отбори в Европа, както и в България. Трябва да бъдем ясни и точни по отношение освобождаването и назначаването на нов екип. До утре най-точният екип ще го съобща утре, тъй като искам да се видя и с колегите, които бяха преди нас, преди мен, да имаме някакво взаимоотношение. С ръководството сме се уточнили какво ще преследваме, какво ще търсиме. Знаете, в първите клубове в България е шампионска титла, купа, добро представяне в отделни турнири. И за сега е така. Дори аз нямам време просто да споделя с моите колеги, които ще бъдат. След като съм при вас, ще бъда в Сабалекалната да видя момчетата. Те ще излядат на тренировка един от треньорите. Той е Иван, кондиционния, който е. Останалите утре ще бъдем на линия. Моля? Казахте 2-3 дена. Кога точно ви се обадиха от ръководството с така предложение да поемете отново да станете треньор на ЦСКА? Вие може би повечето от мен знаете, цяла седмица се коментира, но моето име не се е коментирало. Повечето коментари е имало от предшествениците. За Милен се коментирало, колкото до мен едва от вчера е коментара и разговорите, които протекаха с мен. От моя страна е важното да направя, да си дам моето мнение. Аз вече го дадах, но моето мнение е важно, за да направя моя екип, който някъде до утре, до 14 часа, трябва да бъде всичко ясно, тъй като, знаете, отбора трябва да тренира. Има един треньор, винаги ще се намери да тренира отбора. Но следващия въпрос, аз ви, да не го задавате вие, аз ви го задавам, и предстои матч с Левски. Един матч, който всички знаете, че тези матчове са били сериозни, но аз смятам, аз го таксувам като и матч редовен от нашето първенство. Изхождам от позицията и на противника, тъй като не върват и те добре. Сигурно ще очаквам скоро Наско Сираков да си каже думата. Вече при нас се получи това нещо. Пенев, дадаха думата на Пенев. Екипа ще бъде все пак наши треньори. Дори от този екип ще запазва 2-3. Това, което напред, дори не остава, не остава, моля. Уместна ли смяната в момента, при положение, че говоря? И това е, това е решение на ръководството. Знаете, аз също съм бил в ръководството. Има някои точки, които взаимно трябва да са се разгледали. Виждате в отделни матчове, не отделни матчове, поредица от последните матчове, състава не е в това, което трябва да бъде, не, от изискването на ръководството, а дори може да кажем, че от самите треньори трябва да бъдат тези изисквания. Не се получаваше на терена, това не беше лицето на ЦСКА. Едната причина е от това, другата причина, аз не знам, аз лично в кухнята не съм бил, винаги съм бил до Сабалекалната, но не вътре. Не съм давал акъл на моите колеги предшественици и затова
искаме с тях да се срещна днес, утре, за да може да разменя някои приказки. От ръководството също мога да разбера за отделни състезатели, но ръководството не се меси в състава на Радоканов. А надявам се и вярвам, че и при мен това ще се получи, да няма вмешателство, но когато отбора надолу отива, трябва да има вмешателство, да не отиват на празно идеи за добър отбор за изграждане, идеи за бази. Всичко трябва да бъде успорено при големите отбори. За жалост в България малко по-трудно върват тези неща. Всичко... Какво не ви харесваше в играта? Моля? Какво не ви харесваше в играта на отбора? По-точно не мога да изразя сега какво не ми харесва. Сигурно на вас ви е харесало, когато правиш резултат от отделните матчове, да не изброявам съставите, които минаха. Два матча, които накрая видяхте Славия, Черноморе. Като имам предвид, лично е моето мнение, това е мнение на ръководството. Доста добри състезатели. Един от отборите, който направи селекция с добри състезатели, добри футболисти, които показаха, че може да защитават добре ЦСКА, нашия клуб. Виждаме ги вече в друго ниво, в друга игрова. Не трябва да ги... Първо, знаете, че аз винаги мога да направя контакти с слабите, и с силните, и с неположителни моменти отделно, но смятам, че имам възможността и силите да бъдем един добър колектив и да мислиме за една среща, която след 5 дена ще покаже своето ли... ЦСКА винаги си имало лице, но тук е въпроса не е до психически, просто малко по-голяма отговорност от отделни състезатели, а и нека. Не избягвам и въпроса и като цяло. Самите фенове, те са първото мерило, когато виждат отбора, а най-вече вие журналистите, независимо, че не сте в даден клуб, а единствено симпатията не си давате, и вие самите се убеждавате, че това, което... След представянето пред отбора, тогава ще си кажа аз моето мнение за колко време.